Здравейте! Ние сме отново в архива с новото си предложение за декорация. Този път ще е на сватбена тематика, като ще направим кутия за сватба или за картички, или за пари. Може да бъде направена и, и с друга идея. Нещо подаръчна кутия, но за днес идеята е да бъде сватбена. Като ще покажа как сме облицовали кутията, може да бъде направена от каквато и да е кутия. Тази ще покажа, че ми е отпадъчна горе-долу кутия, която съм облякла с хартиени ленти. Ето тук вече е готовия вариант. Тук са два цвята хартиени ленти. Обличам ги с двойно лепящо тиксо, за да не залепват силикон по тях. Тук ще довърша идеята си, за да покажа как се случва. След това ще покажа и как съм направила тези цветя. От зебло, от хартиени ленти, от намачкана хартия. И ще довършим декорацията. Добре, сега показвам как е направен капакът. Като тук предварително съм си залепила двойно лепящите лентички, които сега ще отлепим. И на тяхно място ще залепим следващото ширече, което застипва малко от горното. Ето така, вече съм си го размерила. Редово, готов. И отвътре го залепям с стипка. И следващия слой може и да е отново с такъв цвят, но аз предпочитам с този да е. Много залепям двойно лепящо. Може сте на лента. Защото такава кутия, която дори вече е стара, може да я обновите, декорирате и да получите нещо много, много интересно. Вижте, даже нашата кутия също има нужда. Това време колешката, докато ви показвам, ето това е панделката, която ние ползваме. Хартиена панделка. Ако имате желание и време, вътре също може да облепите със същата панделка. Ако мислите, че като се отвори капака, желаете отвътре също да е красиво. И в момента това няма да ви го покажем, за да не отнемаме от времето ви. Но ви предполагам, че може да се справите, като видите как правим отгоре капака. И тук залепим още едно парче, като ще подгънем. Всъщност снимаме различни цветове. Ако искате да стане по-шарено и закачливо, може да ползвате приливащи цветове различни. Предполагам да редувате различни цветове или два цвята или няколко цвята. И по този начин ще може да получите нещо така по-интересно. В случая, тъй като ние искаме да ви покажем сватбена кутия,
такава е нашата тема днес. Затова използваме екрю с злато, което е много често ползване, са много често ползвани цветове. Разбира се, ако искате да го направи, да направите кутия по друг повод, тогава вече може да изберете подходящите цветове. Може така, може и мога да се вижда този начин. Забележете, че тази хартия всъщност тя не е обикновена и има идеята на леко намачкана, което създава много интересен ефект. Ето вижте, е тук готова панделка, да видите. Всъщност това е подобно на твиста. Предполагам, че сте го ползвали. Хартийният твист, от който стават много хубави цветя. Може би следващия път ще ви покажем как се работи с този твист. Той, ако го разтворите, става подобна панделка, но разликата е, че ще бъде доста по-намачкан. Ние сме ползвали тази и разбира се, ако искате да имате ефект още по-намачкан, тогава може да използвате твиста, който като го разтворите и ще получите ефект. Този ефект. Но за сега, може би следващия път ще ви покажем как се работи с твиста. Така, колешката вече е готова. Време завърших капака. Ето го и основата. А вече кутията е готова. Представлява кутията в чистия си вид. Колешката се постара да се приготви, за да ви покажем готовия продукт. Мисля да направим тук още една лента, да не е толкова семпо, да има някаква окраса. Ще направим от същата хартия на лента, само че в другия цвят. В злато. Влепяме цвят злато, влепяме горе-долу по средата. Почна от тук. Сложа малко силикон, в принцип, поне да не съм си размерила други. Тук завършваме, може би като е подгънем, да не се вижда ръб. Срязваме си малко. И като добър асистент, да донесем силиконова пръчица. Това е предната част. Отгоре ще сложим една дантела. Е тази дантела. Ние сме си избрали в случая симетрична, но ако желаете, може да изберете само едностранно. Вижте, те не се повтаря. В случая нашата ширина за тази е доста подходяща. И отново с силикон в краищата. Там, където сме завършили. Там ще си почнем, защото това да ни е гърба. Малко, за да не се вижда толкова много.
завършваме. Преценяваме си колко да си отрежем. Застъпваме с другата, за да не се вижда толкова много, така иначе това ще е гърба. И това е долната част на кутията. За картичките. За горната част ще декорирам с розички. От хартия, от различни видове. Тази от малки шнурчета, тази си е просто тази хартия, само че е с лице и опакова част. Да, обърнете внимание, че златната хартия всъщност може да ползвате и двете страни. Това е злато, а тук е натурално. Колежката ви е приготвила една панделка, една розичка, която всъщност се включва и двата цвята. И вие предполагам, че знаете, сравнително лесно стават тези розички. А и другата розичка е направена от съответно отново хартиена панделка, за да е всичко в синхрон. Но забележете, тя е хартиена панделка такана. Т.е. съвсем тънички лентички, невидими. Всъщност, как да кажа, са в такани. И идеята е, че тези хартиени нишки, това всичко, което го виждате, е хартия. Тези хартиени нишки се превръщат в една много красива панделка, от която имаме голямо разнообразие и съответно може да изберете подходящия за вашата декорация цвят. Я ще покажа, може би от това пак, как съм направила тези панделки. Тази голямата съм я направила, като съм залепила единия край с другия край, за да стане малко по-широка лентата. Да стане и по-голямо цветето, а това малкото е от единична, както си. Е да не лепя пък всъщност, с това ще покажа, защото е по-лесно да не лепя в момента. Това ще покажа другото цвете. Преценявам си горе-долу, в случая 50 см. Си отрязвам. Секунда. Да, сега вече се вижда, да? Догъвам единия край, който ще ми е вътрешната част на панделката, т.е. началото. Мога да си го залепя малко, да не се мести. И започвам да го навивам навътре, като правя горе-долу малки венчелищата, да изглеждат поне различни посоки. Нещо такова. Всъщност началото е малко по-трудно, но веднъж като започнете, се преценявам горе-долу до къде. Трябва да остане едно парченце триъгълно тук, което ще ни е началото и всъщност тази форма ще търсим до края, като подгъваме всеки път. Подгъването става по този начин. Това отива назад от тук. И завиваме. След като завием, се получава пак един триъгълник. Пак го подгъваме. Отново завиваме. И отново един триъгълник става. Пак отново подгъваме. Завиваме. Може така отгоре да се държим за по-лесно. Пак този триъгълник. Гъваме, завиваме и пак същото.
така до края. Като ще покажа накрая последното, как го завъртаме. Ставаме си някаква дължина, залепяме я. И отново и това го залепяме, да не се вижда. Крайчето. И това ни е розата. Ако ще лепим на плоска повърхност, това отзад си го отрязваме. И по същия начин и с другия хартиен лента. Пак се получава, само че тук е малко по-заоблено, понеже не се смачкат така крайчетата. Мога да покажа всъщност и от това още веднъж. С единична лентичка. Може би ще се вижда малко по-добре. Пак си залепяме края. Пак започваме. Пак завиваме наполовина. Тук малко по-добре се вижда. Като се обърнеш. Само секунда, да, вече виждаме. Да. Се обърне тук шнура, малко по-добре се вижда какво се получава. Так си залепяме малко. Същата техника се получава доста по-различна панделка. Розичката изглежда различно. Просто материалът е доста по-различен от хартиената панделка, плътна. И краечица пак си го залепяме назад. Даже този малко ще го отрежем тук. Неже е много твърда материята и не може да я подгоним. И си отрязваме това. Нашите розички вече са готови. Сега ще довършим декорацията отгоре на кутията. Тук имаме една розичка, която сме оставили шнура така, за да се получи малко по-обебен ефект. Може би ще комбинираме тази с тази. Залепя тази голямата тук. Върхи е малко. Сега вече завършваме декорацията.
И това шнурче тук ще го оставим. Ще го ще залепим, може би, краищата му само. Малко. Да по-стабилно. Готвила съм тук и едни хартиени усукани вътре с тело ленчички, шнурчета. Да ги познавате, предполагам, да, тези шнурчета. Какво ми си едното, другия край ще го залепим. Още едно. На силикон после ще го изчистя. И това е като цяло отгоре декорацията. Като ако ще кутия за пари или за картички, може би тук ще има един отвор или тук горе, през който ще се отрежи и ще могат да се пускат. Аз съм направила и от тези дървени табелки. Може би да покажем табелките. Само че забележете, колежката е обърнала всъщност с тези надписи. А гърба им е празен и може да се напише каквото пожелание. Написала Владимик. Може би и тук ще го залепим. С шнурче. Ще покажа тук и някои от другите възможности. Ще му остане едно да не изглежда може би толкова дълго. Тук край можем да подгъним или да го държим. Така. Сега да ви покажем. Можете да правите телефон, че се остана тук. Така, добре. Сега да ви покажем отстрани как се получи. Окончателно ефекта. Обърнете внимание за панделката. Отгоре с с дантелата. И сега колежката ще ви разкажа отново за нашите, за продуктите, които сме използвали. Днес за нашата идея всъщност ние използвахме хартиени панделки, като изцяло сме заложили на хартията за цялостна визия. За целта сме използвали хартиена панделка, която ви представихме в началото. Това е намачкан тип панделка. Лесно се работи с нея. Ефектът, който се създава, е по-обемен и така бих казала релефно така изглежда, не е толкова гланцирано. Ето още един вариант. Тук може би контрастът ще се види по-хубаво как е намачканият ефект. Така. Панделката, която е такана,
Много е трудно да се види, но е много ефектно. Тя е захваната с кордичка, което и позволява лесно да се работи с нея и да се оформят как цветя, така и друг тип аранжировки. За 3D ефект е изключително подходяща. Друго нещо от хартиените... Ето това е туиста, който всъщност се използва като цяло предимно за, освен за декорация на цветята, които се правят от него. Също може да се облече, за да се получи хартията, ефекта на намачканата хартия. Ето така, много красиво. По този начин. Дантелата, която е неизменна част от сватбените декорации, романтика. Така. Вариантите са най-различни, симетрични, несиметрични, широки, тесни, има разнообразие, зависи от големината всъщност на кутията или на картичката или на подаръка всъщност, който ще опаковате. Има различни варианти и поводи. Така, тук сме направили едно цвете като проба от зебло с дантела. Също много красиво се получи, но заложихме на хартиената основа, затова декорирахме всъщност с нея. Още един вариант, да, ако дантелата е през средата. Всъщност ние точно от този тип сме направили тази розичка. Ето така. На предното ни видео се декорирахме, мисля, че точно с този тип. Зебло с дантела. Друго, което сме използвали, това са нашите табелки handmade, дървени. Имаме по-малък вариант, имаме и тази големина. С надписи са за различни поводи. Може всъщност от другата страна, която е изчистена, да напишете своето повода всъщност, за който ще бъде поднесен подарък. Хартияния шнур с тел. Така. Той е за... Може да покажеш как? Да, какво да покажем? Всъщност, добре е да се види ефекта, тъй като вътре има тел. Много лесно застава в вида, в който сте го поставили. Да, ако желаете да си направите спиралка, примерно, може да си вземете спокойно едно моливче, дори една химикалка и след като оформите това, което желаете. Ето по остава този начин, така. Остава по същия начин. Въпрос да. Личен на вкус и желание. Да. Също така е хартияния шнур. В момента не сме го... всъщност сме го използвали. Това е към табелката, която сме направили. Ето така, по същия начин и той може да се оформя, въпреки че е само хартия. Той лесно може да се оформя по същия начин. Само секунда. По-мекичък е. Да. Но ефекта може също да се създаде. Ето така, по този начин. Мисля, че с това се изчерпахме към продуктите, които в момента сме ви представили. Разнообразието ни е голямо. Всеки път ви приканваме. Сайта ни е много обогатен с различни продукти. Ще се радваме да сме част от вашия празник. До скоро и очаквайте новото ни включване.